Ние всички раздаваме жълтата роза като символ на солидарността, на подкрепата на жената и това в наше лице всички жени по света да знаят, че имат защитници, които могат да работят за тях. А от кога съществувате в България? България, зонта, първия клуб, който се създаде е зонта София, зонта клуб София, преди 25 години. Работим по закона, който е за домашното насилие. Това е нашата задача, да даваме своята лепта за законопроекти, които наистина да защитават жената. И разбира се, другата ни задача е равноправие в заплащането, което също е много важно и в труда на жената, защото има някои сектори и в България, които са чисто женски и те там заплащането е много по-ниско, отколкото при мъжките професии. Те са скрити, те имат много възможности да прикрият следите си, те имат много възможности да се показват по различен начин, в различни визи. И затова ние решихме, че трябва да го повдигнем този въпрос и той наистина да премине в един много голям проект. Разбира се, бяхме го подготвили за европейско финансиране, но когато може би трябва по-голямо лоби, не ни се случи. Много благодаря за въпроса, благодаря за поканата и много се радвам, че съм част от тази цяла възможност ние, младежите, да участваме в такива важни проекти, защото много рядко се дава възможност на децата да се включат в този важен глобален обществен проблем, каквото е насилието, в частност кибернасилието, вече в реалната среда, наистина, защото може би с учениците в 6-ти клас, тъй като имах онзи ден с тях среща и си поговорихме с тях и те казаха, ми ние не виждаме вече разликата между онлайн и реалния живот, което наистина много плашещо. Да, то е и тъжно, и плашещо, и стряскащо. Определено е стряскащо. И според мен трябва още повече доброволци и то младежи да се включват. Или просто си някой посредствен ученик или си този, който отличника. Тук няма такова разделение, ти си уникален, ти си много добър доброволец. Доброволец е този, който наистина иска да даде нещо на своите връстници, на хората. Защото е много важно, дори в часовете по литература, когато учим в училище, осъзнаваме, че точно това е най-важното качество. Добротата, обичта, любовта към този, който е до теб, към човек. Защото всички ние хора сме, според мен, просят си от гледна точка на това, че всеки от нас търси с някой да разговаря. Също игрите, които непрекъснато децата са в тези игри компютърни, които им влияят на психиката, които ги разстройват. Много от игрите са със смърт, с убийства. Това да, също разстройва самото дете. И децата наистина след това имат тези паник атаки, след това идват едни нездрави млади хора, които не знаят как да постъпят в живота си. Така че много отговорно ние трябва да подхождаме всички към това пространство. Ами, може би хората, повечето или масата от хората си мислят, предполагат, че много трудно се работи с тях. Може би аз така бех в началото разколебан, дали наистина това е моето прозвище, но абсолютно не е трудно, даже много лесно и много забавно. Чужбина, бехме в Чехия, в град Брно, на ежегодно провеждащото се Европейско първенство за атлети с интелектуални затруднения, в който при представяне на всички делегации, естествено ми бехме най-спретнати, въпреки че ни беше дебют на участие, най-спретнати, равнени и като говоря, това са младежи с интелектуални затруднения, наистина трудно те да ходят в крак, да са подредени. В световен план съществува световна организация, която е изцяло генерирана само в атлети с синдром на Даун, които в тия състезания, които те организират, могат да участват само атлети с синдром на Даун, които са постигнали високи резултати. За съжаление, в повечето държави или поне така съм чувал, не съм бил пряк свидетел, но може би навсякъде другаде биха те потърсили и да кажат дайте да видим как можем да ви помогнем, така че те наистина да почувстват някаква подкрепа, да почувстват, че за тях може би да има бъдеще, а не само да са просто слагани с етикет хора с увреждане и че те не стават. Не, напротив, те стават. Друго, какво предстои тази година? Ами, ние сме лицензирани към две федерации, както казах,
Те са световни федерации, които развиват спорт за високи постижения. Това е едната, която е за синдром на Даун, която ние ще участваме през месец юни. А другата федерация, международна е, която вече могат да участват и атлети с аутизъм, умствено изоставане, е през месец юли в Полша. Има преди, че доста така, мога да кажа, че сме затворили кръга и така затова вече почваме да правим и да постигаме така добри резултати. И Рокси, на финал на нашия разговор ми се иска да те попитам, тази кампания до кога ще продължи? Само до набирането на необходимите средства или планираш да оставиш във времето да се развива и други кампании, които правиш ти в момента? Ами тази кампания със сигурност ще бъде основната кампания на фондация С любов към теб. Неутрализират положителните иони, които натрупваме от употреба на електронни устройства. Което е неизбежно в днешно време. И всъщност ни даряват с така чист въздух, много полезен за асматици, хора с алергии като мен. Аз имам така целогодишна алергичен ринит. Това беше и причината да направя такъв тип студио. Много забавно преживяване. Според мен хамаците помагат на хората да се чувстват, все едно имат криле, да се чувстват укрилени, защото всичко е възможно. Да, какво ти споделят, как се чувстват след като са минали един или два пъти тези упражнения? Ами много ми е... всяка практика с тях ми е като излизане на сцена. Първо, много интересно е в тази група, примерно 55+, че завършва с аплодисменти. Аз не ти не им ли пееш? Понякога им тренирате. Пея. Защото вярвам, че човек не може да даде на другите нещо, което не носи в себе си. И се радвам, че така изглежда, въпреки че аз съм много емоционална също, но... Все пак си творец, няма как да не си емоционална. Как. Просто и точно затова и практиките ми не могат да се повтарят. Аз просто обичам да се разгръщам, да творя. Не можете да се представите за 10 минути колко много неща могат да се направят. Тоест, в това забързано ежедневие, в което всички живеем, 10 минути са разкошно да си ги подарим. В тях ще включа положително утвърждение, с което по всяко време на деня си просто да се зареждаме. На те нареченото информирано съгласие, то е залегнало в закона, то не се спазва в цялата здравна система, за което многократно сме сигнализирали компетентните органи. Така че тук, в спешните отделения, отдавна трябва да има камери, във всички спешни отделения, говорим, те са над 80. Всички преди влизането извън спешното отделение, в самото спешно отделение, дори в залите, дори ако отидете в някои лечебни заведения, които са по-така напреднали в тази усока, както, примерно, в Светана, в София, ще видите дори в кабинета на директор, може да се прожектира в кой кабинет, какво става. Много жалби при нас са за това, че особено в условията на COVID и без COVID, линейките се бавят, повикване или идва линейка за човек от COVID часове по-късно. Има излишни неща, които в системата се отварят. Като се започне, че не е преодоляно 50% от пациентите, които звънат, те 2 милиона случаи годишно, не са за спешност. По принцип, това е втория фундаментален въпрос за здравната система, няма протоколи за тъй наречено поведение на лекар. А именно, в лечебното заведение вие влизате да ви, примерно, оперират от нещо си. Примерно, жлъчка или сърце или каквото искате. Значи трябва да има много ясен протокол какво следва вие да направите. Защото аз като адвокат, който се занимава с лекарски грешки, ние сме изправени пред невъзможността да видим какво е било дължащо поведение и какво е случило и какво реално се става. Защото ако гледаме медицинския стандарт, там тези неща, какво точно трябва да се направи с този пациент, не е съвсем регламентирано. Имаме дори едно досъдебно производство, което вече сега достигна 10 години. За такъв спешен случай и една експертиза, втора експертиза. Прекъсване, прекратяване на досъдебното производство. Градски съд, окръжен съд, апелативен съд и така. И в края на краищата вещите лица не искат да разкрият това, което е очевидно. И някакъв лекар без специалност прави реанимация.
Вие представяте ли си как ще... Как лекар без специалност? Ами така, който не е специалист по инвазивна... Това се случва в българска болница. Естествено. Еми аз 10-та година заявих на базата на изследване, което съм запознат във Франция, която е сред 100 държави в света най-добре в системата на здравеопазването и в която годишно се обезщетяват около 10 000 души по тази система за обезщетение ОНИАМ. Сигурно не са извършени и 30 аутопсии. Тоест на 1000 няма една. Това аз извърших, организирахме да се извърши една аутопсия в Пирогов и се оказа, че от 4000 умрели там са извършени 5 аутопсии. Какво да говорим по-нататък? И проблема там беше с този случай, че се води пациент, който е уж с COVID, па той не е с COVID. 50 дена в реанимация, каста плаща 780 лева на ден, па той човек не е с COVID. Той има други заболявания. И накрая го кръстиха, че умрял от COVID. Добре, вие казахте, че вас не ви питат, не ви търсят, но преди, може би по-малко от година, мисля, че юли месец се създаде дирекция за правата на пациентите към Министерство на здравеопазването. Да. Има ли ефективност тази дирекция по ваши наблюдения? Не знам дали тези 6 или 8 месеца вече функционира. Тя са последната срок, който... информация, която имам, че тази дирекция трябва да е от 11 човека, а до сега са взели щат, така да го наречем, трима. Вие как мислите, тая дирекция дали работи? Тоест, от 11 трима нещо, което е се случило юли месец, като не, старт. Не, до сега няма, въпреки конкурси, въпреки така, няма назначени хора. Какво стана с тая тема? После, трябва ли се дават антибиотици излишно? Ами, България е на първо място в Европа с 70% процента антибиотична резистентност. Е, какво от това? Продължава да ги изписват антибиотиците. Дори плана за антимикробната резистентност още го няма в България. И почва сега обща практика. Чакайте, ние тук не даваме съответно толкова с антибиотици. Дали дават, дали не дават. Над 60% от пациентите в лечените заведения са на антибиотик за 2-3 дни, което е леко безмислено.